Horizont. На всички поздрави от мен, Николай Атанасов, както и от моите колеги Виктор Димитров, музикален редактор, Рада Томова и Орлин Проданов, звукорежисьори, и Пламена Бачийска, редактор на Нощен Хоризонт. Както винаги, телефоните за връзка с студиото са на ваше разположение, малко по-късно, разбира се, някъде след новините в един. Припомням номерата им: 02-963-1565 и 02-93-36-743. Може да натиете и в Skype Нощен Хоризонт, а защо не и в Facebook, естествено пак Нощен Хоризонт, след малко ще отворя Facebook, Skype вече е отворен. Тази вечер ще ви срещна с двама наши сънародници, които идват от страна, където зимата е в разгара си. Една страна – континент. Сещате се вече за какво става дума, разбира се, Австралия. Но най-интересното е, че един от гостите, независимо от това, че идва от зимата, никога не е виждал сняг през живота си, защото е роден в Малта и до ден днешен е живял само и единствено в Австралия. Неговата мечта е да остане поне една година в България, въпреки че амбициите му малко по-големи. Не само за да види сняг, а за да се опита да се реализира като журналист тук в България. Става дума за сина на основния ни гост, известния в цяла Австралия, а и по света, български астролог Любомир Червенков и неговия син Владимир Червенков. Пред мен е най-новата книга на Любомир Червенков и тя е озаглавена „Рождена карта на българския етнос“. Под заглавие уточнява, че това е интерпретация на българската народопсихология и съдбата на българите от астрологична гледна точка. Ще разберем, що за птици сме, ако до сега не сме го разбрали. Рада Томова вече се усмихва на пълти, очаква с нетърпение да започне разговора ни, но както... Добър вечер и добре дошли, казвам, и студиото и в България на нощните ни гости, пристигнали от далечна Австралия, не само за да се срещнат с вас, слушателите, разбира се. Здравейте на Любомир Червенков. Здравейте. И неговия син Владимир. Здравейте. Добър вечер. Как е в Австралия? Имате ли проблеми с мигранти, Любо? Ако визираш мен лично, не. Защото аз съм един от тези мигранти там, нали, да не забравя. Ти си е мигрант. Говорим за тази вълна мигранти и съвременната вълна. Не е чак такъв голям проблем. Беше проблем по едно време. Имахме една министър-председателка, Джулия Гилард. По нейно време започнаха да прииждат едни лодки с нелегални мигранти от Бангладеш, основно Пакистан. Обаче австралиците изпратиха военните кораби, армията, и така се охраняват 14 000 мили морска площ и ги спряха. Така че последните една-две години няма такъв наплив, защото вие сами разбирате, че това е част от националната сигурност, охраната на границите говориме. Така че в сравнение с тези огромни граници, които се охраняват там, при това съвършено успешно, нашите тук, колко са там, 100 км или 200 км, са просто смешно явление. Да, могат да се охраняват при добро желание, това искам да кажа. Могат да се охраняват, но да. Въпрос на политика, не само българска, европейска и така нататък. Да. А там просто от любопитство опитах, защото си спомням не толкова отдавна, преди година или година и половина, имаше изказване на австралийски премиер по повод това кой, каква религия и къде и как може да изповядва. Джон Хауърд. Джон Хауърд е един от най-известните австралийски, най-успешните също така премиери. Той 17 години беше премиер-министър и общо 30, някъде към 30 години в политиката по принцип. Интересното беше, че сега коя година точно се пенсионира, не мога да си спомня, но буквално седмици преди това той каза:
Австралия е християнска държава. Ние ще приемем тук само тези хора, които ние изчетем за нужно, по документи, по ред и така нататък, на който това не му харесва, да си ходи в собствените държави, там да си прави каквото му харесва. И две седмици след това се пенсионира. Не можахме да разбереме дали се пенсионира. Затова има куража да. Или защото да направи такова изказване. Предварително беше решил да се пенсионира и го каза, или го пенсионираха. Или го каза и го пенсионираха. Не можа да се разбере точно. Да, въпреки всичко, Австралия е една страна на имигранти, както и Съединените щати, пък и най-малко страни в света вече станаха примамливи за хора, които живеят в тотална бедност или в военни зони, кръвопролетни зони. Така че света стана едно глобално село, за хубаво или за лошо, и винаги ще има такова движение, но въпреки всичко... Не, проблем това... няма. Въпросът е само начинът, процедурата, по който това ще се извършва. Ето, например, да речем, когато аз съм кандидатствал за австралийска виза, което беше в далечната там 95-та година, или къде беше в тези години, аз съм чакал 3 години и половина да ме одобрят. Нищо, че съм владел перфектно английски, че съм имал години, че съм имал висше образование, завършен инженер, електроника, електротехника, техникум Попов съм завършил електроника, след това там съм преподавал, да, 10 години в коледж, аз съм преподавал същите тези предмети, електроника, само че на английски и така нататък. Тоест, когато се подбира един човек по точкова система ли било, или по хуманитарни съображения, има много различни визи. Съответния government, нали, съответната държавна институция може да проследи този човек дали е подходящ за икономиката на страната, какво той може да допренесе. А когато се пуска така един наплив от хиляди хора, които не владеят езика, нямат никакви умения и така, това се превръща в проблем, защото те след това години наред, може 10-20 години да стоят на социални помощи само за да изучават език или да придобият някакви елементарни навици. Това е физически проблем, т.е. неконтролирания достъп на множество хора, които дори отказват да им бъдат взети пръстови отпечатъци. Нали, така не може, според мене, моето лично мнение. Да, разбира се. А сега европейските политици какво смятат, е вече отделен въпрос. Естествено, да. Има ли вълна от вълна, не точно казано, по-скоро има ли нови български емигранти в Австралия? Появяват ли се българи? Аз нямам статистиката, защото... Не, случайно, ако български общества... Специално в града, в който живея, Пърт, няма много българи. Доколкото знам, има, може би, към 200-300 семейства да са най-много. По-голямата част от българите в Австралия живеят в Аделейд, има много в Сидни, в Мелбърн. Това, че като е в източните региони, те са отдалечени от нас на около 5000 км, така че... Нали, ние с тях се свързваме по интернет, но не е в пряка връзка. Така че Пърт е малко така по-изолиран. Той изобщо е много изолиран град. По принцип. Ти затова ли го избра за себе си? Аз го избрах малко на астрологична гледна точка, защото има такава методика, по която човек може да си изчисли кое му е най-подходящото място за живот. Ние сме говорили с тебе по тази тема. Да, спомнял си слушателите, някои от тях може да са чули този разговор, че всеки има своя меридиан. Всеки си има... Да, те не са точно меридиани, те са едни линии, където изгряват съответните планети. Те сега много бързо се начертават. Един компютър може много бързо да ви начертае с няколко кликвания на мишката какви планети откъде минават. Да припомним на слушателите, точно преди 10 години ти за първи път ме покани да дойда тук в това студио, 2006 година. Ние тогава правихме кръгла маса за това, коя е истинската карта на България. След това аз написах една книга, втора, тази сега е третата, нали, която излезе на тази тема. Но тогава ти ми зададе този въпрос. Като има такава методика, кажи ми, кое е най-подходящото място за мен за живот. И аз погледнах на компютъра и действително при теб се получи така меридиан, който вървеше точно от север на юг. Но това не е винаги, не се получава винаги така. И си спомня много добре, че твой меридиан минаваше през София. И аз ти казах, викам, най-доброто место за живот за теб е София. А ти после ми каза, не, едно друго место не е София. И то беше някакво место в Гърция, аз съм забравил точно къде, но беше на абсолютно същия меридиан. Сега обаче Гърция. Да те коригирам точно така. С една малка корекция. Добре. Този разговор стана по телефона, ти беше тогава в Австралия. А, да. Точно. И беше далеч преди 2006-та. Не. 2005-та.
края, защото ти ме накара да направя една прогноза за България за 2006. Да, и възможно, но тогава беше в Австралия, а след това вече се видяхме... Точно така, този разговор беше по телефона. Точно така. Ние затворихме за малко, аз погледнах компютър, ти пусна някаква музика и след това аз ти казах, най-доброто место е София. Гледайки на този, действително беше меридиан, който преминаваше през София и сега какво е местото долу, не знам, там ти си знаеш къде е, в Гърция. Няма да го споменаваме. Халкидически ръководство. Но беше точно на същия меридиан. Селището, в което най-често ходя. Така че поради тази причина избрах Пърт, защото гледайки на Сидни и на тези другите градове, не излизаха такива хубави аспекти за мен. А специално в Пърт се пресичат линиите на Меркурий, на Юпитер и на Нептун. Тоест, добре, какво просперира ли в Пърт? Еми, след като 18 години се намирам в тази локация, значи ми харесва. И не сменяш селището? Не го сменя. Не отиваш на 5000 км? Не. Там си стоя. Не се изкушаваш от Сидни? Не, ходил съм в Сидни, може би десетина пъти съм ходил и винаги след една седмица се връщам обратно. Аз не мога да стоя там повече една седмица. Това е един... от моя гледна точка, много забързан град, изключително напрегнат от водолейски тип, който на мене лично това нещо, това напрежение не ми е особено допада. Аз предпочитам така, някои хора казват, Пърт нищо не се случва, това е един заспал град, там е много далече от всичко. Но той е под знака на Телец, по моите изчисления, което на мен лично пък много ми харесва, защото ето Владимир също израснал там, той беше на 4 годинки, когато дойде. Това е едно много хубаво място за отглеждане на деца, например, по-спокойно. Ако човек има, нали, стабилна работа и така нататък. Спокойно от дана точка на това, че няма престъпност. Ми няма. Или? Да, ми, има сега. Във всеки град има престъпност, не да не забравяме, Пърт е 2-милионен град, нали? Той е 2-милионен град. А, тихо заспало от 2-милионно градче. Да, да, точно така. Защото той е разположен по брега на океана. Ако го погледнеш на картата, от най-северната му точка до най-южната е около 180 км. Това е едно да вървиш от тук до Ямбол горе-долу. Нали? Това е града. Так, горе-долу с дължината на Лос-Анджелес, доколкото разбирам. И той е така разположен по брега. Нали, навътре не влиза до 30-40 км на места, но основно е по линията на океана. И така, че, примерно, да кажем, ако ние трябва да изминем там едно разстояние от, да кажем, аз където живея, от моята къща до центъра е 25 км. Аз го взимам по магистралата за 15-20 минути. София, същите 20 км, да ги вземеш от Люлин до Младост, ти трябва час и половина, 2 часа, нали така? Преди, особено когато нямаше метро. Не, че сега като ги има метро, ти трябва по-малко време, нали? Да се заблуждавай. Малко по-бързо е сега. Българина не обича да стиза от колата си. Да, с колата е много бавно. Това е обаче сутрин, ако погледнеш в пиковите часове или вечерта след работа, виждаш по един човек, много рядко по двама в колата, седат, чакат, псуват по светофарите. Да, и там е така. Но... и там всеки сам в колата, само че с тази разлика, че пътищата са действително много добре направени. Сега не можем, трябва да дадем заслуженото на австралийците. Дори малките пътища тук включвам не само големите магистрали, но и малките пътища са много добре направени като цяло. Но на всяко нещо си има цена. Ето, например, разговарях тук с един приятел преди известно време. Те сплащат, примерно, за един апартамент тук около 100 лева на година. Там данъка е примерно 1500-2000 лева на година. И с тези пари се оправят пътищата. Значи едното за сметка на друго. Ама вие там взимате големи заплати. Да, но ние не взимаме 15 пъти по-големи заплати. Ако, примерно, вие тук взимате 1000 лева, ние не взимаме 15 000 лева. Не може да взимаме 3-4 пъти по-високи заплати, но не 15 пъти по-големи. И всяко нещо е така. Кафенцето тук е 40 стотинки, нали? Там по-малко от 4-5 долара не може да си го купиш. И всичко останало. Да, съм върнал с... имам близък приятел в Нью-Йорк, заклет почитател, горещ почитател на Нощен хоризонт. И той ми е споделял, че примерно при 150 000 долара годишен приход, на него му остават, след като се разплати с всички такси на щата, на града, ДДС-та или от този тип и всякакви други данъци, на него му остава някаква смехотворна сума. Ма точно така, да.
Ми, в Австралия, например, ако вие взимате 100 000 долара, да кажем, годишна заплата, която е една висока заплата, общо взето, средната не е толкова, средната, примерно, 50-60 000 долара, ми 30% от това веднага ще си го отчислите като данъци и такси. Автоматически. Да. Тоест 30 000 долара си ги взима държавата. Плюс изплащане на къща. Плюс изплащане на къща. Най-евтината къща е примерно 500 000. Сега до там стигнаха цените. И сметни, примерно, на 500 000, като плащаш, примерно, 5% интерес на година, нали, т.е. тези лихви, това са 25 000 на година, ти отиват само за лихвите, без да си започнал главницата да изплащаш. И после изваждаш, примерно, 1500 долара за това, че просто имаш къща, да е данък, местен вече данък за къща, плюс колата, плюс, примерно, електричеството, сметката ти идва по, да речем, 1000-1500 на година. Нали, да там върват цените за вода още 1500 на година. Такива са цените. Тоест, много е лесно човек да седне пред блока с мастичката в ръка и с цигарката и да се оплаква колко е лош живота в България. Нали? Но всеки си има някаква панелка, която му е негова собственост, няма задължение към банката и може с 2 лева да изкара деня. Нали? Тоест, съвсем... това е народна психология, за която може би ще говорим след малко, защото и книгата е написана на тази тема. Да, абсолютно. Да, съвсем малко. Ще потънем в тези дълбоки води. Което прочетох тук на корицата отвътре, на задната корица на книгата. Предполагам, че това е твое твърдение, но като човек точен и пунктуален, със сигурност казваш един любопитен факт и по-скоро констатираш този факт, че за пръв път се появява такава книга, която на базата на астрологията да опише народопсихологията, в случая на народопсихологията на българина. Да, точно така. За първи път в света е написана такава книга и българите имат привилегията тя да излезе именно тук в България, на българския пазар, на български език. Ако я прочитат тази книга, ще променят ти себе си, българите, или напротив? Еми, надяваме се, защото принципът е абсолютно един и същи с това какво прави един човек, когато има проблеми. Когато един човек има проблеми, ето, примерно, ти имаш някакъв проблем и отиваш при астролог и казваш: ето, имам проблем. Примерно, 3 пъти се жени, 3 пъти не мога да случа на жена. Това си го измислям в момента, защото аз не знам ти дали си женен или не. Така, примерно, 3 пъти се жена, първата такава, втората такава, третата такава. И в един момент човек се замисли и казва: а възможно ли е причината да не е в тези жени, а да е в мен? Защото всеки път се повтаря една и съща ситуация. Тоест, първата се казва Драганка, втората Петканка и така нататък, но ситуацията е една и съща. Но и са, не, това е хипотетичен случай. Хипотетичен случай и отиваш при астролог. Астрологът, но това е хипотетичен случай за глупав мъж. Един мъж веднъж като се ожени и се разведе, няма да помисли за втори брак. Да, обаче ако погледнеш... Ако има малко повече, ако погледнеш не картата, само отпадане от люлката. Ако погледнеш картата на България, ти ще видиш на главната страница Нептун съвпад с асцендента, което показва една голяма наивност и лековерност в българина. Това го има като качество. Това касае мъжете, българските не, мъже, защото е жените нация. Изобщо не са не. Лековерни. По принцип, нашата нация като цяло се подава лесно на внушения и лесно може да бъде измамена, излъгана. И това исторически, ако погледнеш, не само са ни лъгали 45 години по време на комунизма, но и преди това също, нали, ни лъжиха и сега по време на демокрацията правят същото. Принципът е един и същ. Значи, когато един човек има проблем и той иска да се огледа, той не може сам себе си да се огледа, той трябва да се види обективно. И тук вече идва астрологията на помощ, защото тя го описва в една обективна светлина. Тя му казва: ето, при теб ти имаш такива хубави черти, да, обаче проблемът е тук, тук, тук и тук. И именно поради тази причина се повтаря на нещо 3 пъти. Както, примерно, в нашата история ние 3 пъти сме падали под робство. Първия път падаме под византийско робство, втори път падаме под турско робство и сега пак реално положението е същото. И като погледнеш астрологически, ще видиш, че винаги това става при статичен Сатурн. Когато се повтаря една съща ситуация 3 пъти, това не може да е случайност. Това е следствие на народопсихология. Сега трудно ми да се съглася с теб, че в момента сме отново под някакво иго, тъй като все пак 21 век, второ, това, че сме членове на Европейския съюз, е повече от прекрасно за мен и за большинството от българите,
Други въпросът, доколко и как ние отстояваме нашите права, а не само да спазваме задълженията си. Тук вече е въпрос на мъдро политическо мислене, което понякога липсва, за жалост. Има голяма загуба на национален суверенитет. То се вижда по всички параграфи. Нашето законодателство в момента е буквално пренаписано от така наречените европейски закони, които са си извадени направо от немското законодателство, от английското законодателство. Ето, например, да беше така. Не е точно така. Това е български прочит. Това е български прочит на утвърдени и доказали себе си закони във времето, европейски закони. Проблемът тук е, че законите не са спазват. Европейски закони, реално. Законите са винаги базирани на някаква националност. И те обслужват определени интереси на тази националност. Няма европейска култура. Културата винаги има лице. Тя няма, примерно, един италианец ще нарисува една картина, един немец ще нарисува друга картина, един англичанец ще нарисува трета картина. Няма европейска картина. Има италианска картина, немска и така нататък. И винаги, когато се налагат едни закони за сметка на други, обикновено страда периферията. Тоест, тя цели си суровинитет го дава, разрушава собствената си армия, разрушава собствените си огради, всичките магазини стават вериги на големи немски компании и така нататък. То е същото, примерно, когато отиваш да избираш, дали ще пазаруваш в Била, в Лидъл или Калфур, примерно, те и трите не са български. Тоест, ти къде ще се дадеш десетачката? Дали тук, тук или тук? Е все едно, по време на Втората световна война да си избереш кой ще се стреля. Ханс, Гюнтер или някой друг немец. Тогава е било с пистолети, сега е с десетачки с пари. То е същия принцип. В Австралия няма ли, да кажем, верига Макдоналдс? Няма ли? Има. Да. Обаче в Австралия има вериги австралийски също. Не са само американски. Има много американски, но има някои австралийски такива вериги. Тоест и Австралия също не прави изключение. Не, голямо изключение. Значи там има вериги магазини, например Coles и Woolworths, които са примерно някъде около 70-80% от всички супермаркети, те са си австралийски. А сега точно започнаха да навлизат примерно 20% немски вериги, които, как се казваше точно веригата, Влади? Няма значение, няма да им правим излишна реклама. Но мислята ми е, последните години започнаха да навлизат немските вериги. До тогава всеки голям супермаркет си беше австралийска собственост. И до ден днешен една голяма част си е австралийска собственост. Колко български хипермаркети знаеш тук в България, които са българска собственост? Има, не са много, но има. Има български вериги. Аз така за 2 месеца и половина съм тук в България, не можах да ги открия, поне в тия райони, къде са. Не, да посочвам конкретно. Да ние им правим реклама. Но мисълта ми е следната, значи, за да има една държава национален суверенитет, защото това определя фактически дали си подробство или не, националния суверенитет. Тоест, когато ти си диктува отвън, ти трябва да имаш силна собствена армия, силно собствено национално образование, силно собствено здравеопазване. Ти не си решил да кандидатстваш сега за президент? Не, но понеже когато започна да пиша книгата, трябваше да направя проучване по всички тези въпроси, за да я напиша, защото те излизат тези неща в картата. Мисълта ми е, по кой от тези параграфи ние имаме свобода на действието. Ето, виждате, Русия се опитва да се бори сама за свой собствен национален суверенитет и налагат санкции и така нататък, проблеми с спортисти и прочи. Но те са, нали, опитват се нещо да правят. Ние сме сдали багажа от много години и нищо не се опитваме да правим. Това е проблема. Добре, от астрологична гледна точка, съдбата на една малка страна, каквато е България, може ли да бъде по-различно от съдбата на страната? Може, това всичкото опита до народопсихология. Коя, като изключим една Швейцария, да кажем, коя малка страна не е зависима от външни сили? Няма такава. В момента това е така, но обаче погледнете сега, всяка една държава... Корея. Моля? Северна Корея. Северна Корея... Да, тя е независима. Да, тя сама се управляват, никой друг не го управлява. Да вземем, примерно... Това не е най-добрият пример, Северна Корея. Защо изкушавате да отидеш в Северна Корея? Ако ми дава възможност, може би да отивам да разгледам какво е истината там, защото ние само знаем какво американската медия и западната медия ни каза. Аз преди няколко години прочетох книга, която беше издадена в България на един севернокореец, който беше успял да избяга. И забравил съм заглавието на книгата, но такива потрясаващи неща разказва в книгата, че...
Не, това, което Владимир казва, е до някъде вярно. В смисъл такъв, ние нямаме информацията. Това е много закрита държава. На нас не ни дават достъп до да видим вътре какво. Там има не повече от 1000 туриста на година, четох аз специално за Северна Корея, дават 1000 визи годишно, те си ги избират кои хора могат да влязат там и им казват къде могат да посетят и къде не могат да посетят. Това е вярно. Ние нямаме информация. Това, което ни се дава като информация, ние не знаем дали е обективно или не. Но това, което знаем със сигурност е, че Северна Корея няма дългове към Международния валутен фонд. Със сигурност. Това, което знаем е със сигурност също така, че там държавата ти дава един 100 квадрата апартамент на всяко едно семейство. Там няма хора на улицата практически. Това е легенда. Не, не, не е легенда. Аз ще ти покажа линк. Защото наскоро те пуснаха един автобус с камера даже отгоре, който се разхождаше по улиците на кое беше там столицата им, някъде около един час. И всеки мога да го гледа този клип в интернет. Много интересно да видим поне как изглеждат улиците. Чисто, има си автобусчета, минават си и така нататък. Трамвай. Но мисълта ми беше съвсем друга. Ти казваш, малка държава, как може да си запази националния суверенитет? Взимаме източноевропейските държави. Всички източноевропейски държави са подложени горе-долу на един и същи натиск от страна на Европа да уеднаквят законодателство и така нататък. Но всяка една от тези държави реагира по различен начин, съобразно тяхната народопсихология. Например, ние веднага дигаме ръце от самото начало и казваме, добре, ела, кумчо, вълчо, изящни, но има други нации, например, които се съпротивляват. Ето, например, Орбан, и до ден днешен се съпротивлява. Например, унгарците се съпротивляват на това настъпление. Югославяните, например, още самото начало избраха пътя на войната. Те казаха, ние няма да се съгласим с това нещо. Бяха бомбандирани. Тоест, като различни хора, така и нациите се държат по различен начин съобразно тях с народопсихология. Да теглим чертата. Югославяните загубиха по време на войната някъде около 8000 души цивилни. България беше 9 милиона в 89-та година. В момента по официална статистика някъде около 7, но реално може би прави към 5. Защото ние не знаем точно колко са имигрантите и колко точно са останалите. Но дори и да извадим тези цифри, се вижда, че нашето население е намаляло с около 2 милиона. Значи ние не сме губили 2 милиона население, дори по времето на Първата световна война и Втората световна война взети заедно. Първата световна война ние губиме 100 000 души. Всичко на всичко. Добре, понеже говориш за бивша Югославия, имаш ли представа колко милиони жители на бивша Югославия са пръснати по света? Не, няма. Това беше политика на Тито обаче. Не, това даваше шанса. С техните паспорти можеха да ходят абсолютно навсякъде по света. Да, съгласен съм. И много от тези хора, отивайки другаде, се заселваха там, но пращаха пари. Ма той сега също при нас, нали? В Югославия. Е, навсякъде емигрантите изпращат в родината си. Така, сега тук вече има и въпроси в Skype, но след малко. Да, интересни въпроси има. Стефан Иванов от САЩ ни пише. Ще ти кажа след малко въпрос. Малко да послушаме музика, защото се увлякохме в приказки. И в нощта двама наши сънародници от далечна Австралия, известният астролог Любомир Червенков, поводът да бъде в България е премиерата на третата му поред книга, заглавена рождена карта на българския етнос, и неговия син и колега, младия журналист, който завършил бакалавърска степен телевизия и кино в този тих двумилионен австралийски град Пърц на брега на океана. Сега в Скайп има реакции и коментари и въпроси. Цветан Цветков, него го цитирах от Нью-Йорк, казва една грешна дума до сега не е казал, все едно, че аз говоря. Повод твоите съжаления. Да. Поздрави от Румен Камбуров, също редовен слушател от Мадрид. Камен Събев пита, ако може, коментирайте по каква астрологическа формула можем да разберем меридиана, на който бихме живели най-добре. Сега, той не е разбрал точно, че не става просто за меридианите и паралелите на нашата планета. Личен, условно наречен меридиан, да? Змиевидни такива черти, нали, очертания, а като ви нанесеш, защото картата на света, тя е плоска, нали, а земното кълбо е кръгло. И затова, като нанесеш, примерно да речеме един диаметър, той се появява като S-образна такава змиевидна форма, взема на картата, за изгряващите планети. А за меридианите са си меридиани. Т.е. има си и десцедент, асцедент, изгряващ знак, залязващ знак.
Мисълта ми сега, за да не влизаме в технически подробности, прави се последния начин. Вкарват се данните в компютъра, има си специализирана астрологическа програма, която астрологът може да разчете. Сега той сам едва ли, ако няма астрологическа програма и астрологическа подготовка, ще може да го направи, но може да ме намери след програмата и ще говорим с него. Има си такава услуга и така нататък, как се изчислява. Той може да открие в Фейсбук или някъде. Достатъчно да напечата Любомир Червенков в Google и веднага ще ме намери. Няма никакъв проблем. Ще ти изразвам координати. Да. Стефан Иванов от Съединените американски щати. Бихте ли попитали вашия гост как живеят в крайните квартали? Как живеят хората в гетото? Но там няма гето. Селища. Няма такова. Няма такова живот. Сега, има... Владимир е на друго мнение. Не, секунда, само да довърша, защото... Да. Има някои райони, които са по-богати от други райони. Но едва ли може да ги наречем, например, гето, смисъла да кажем на филиповци в София или нещо от този род. Такова тип гето няма. Както, примерно, в Америка за чернокожи гета. При нас такива, аз поне в Пърт не съм виждал, може да има в другите градове. Да, това е истина, нямаме такива гета. Обаче има такива райони, които хора са на социални помощи и има там аборигени и бели австралийци, които те са бедни, но не защото няма достатъчно пари, а просто такъв е техен лайфстайл, нали? Техен тип на живот. Потомствени безработни. Да, и те са мързеливи и много деца и едат и пият по цял ден и така нататък. А това подсказва, че Австралия е една социална държава, така ли да разбирам? Беше допреди, да кажем, 5 години, последните, беше много социална държава. Сега паче започнаха лека по лека да преминават към американската система. Чувства се. И тези същите хора започват, те също имат много, като те крадат много, са бандити, правят проблеми, а това сега се увеличава повече и повече последните години, защото вече няма такива високи социални помощи, като преди. Тоест нараства престъпността. Еми, тези, които са си свикнали да са си потомствени безработни, знаете схемата. Схемата е, раждаш едно дете, не ти стигат парите, раждаш второ дете, после не ти стигат парите, раждаш трето дете. Получаваш детски. Да, и те нарастват експоненциално. И пай сърце. Първият баща може да е бял, вторият може да е черен, третият може да е зелен, четвъртият може да е пембен. Това няма значение, защото за всяко дете се плащат все повече и повече нарастващи помощи. И схемата е, знаете, общо взето. Тази схема има и в други страни, да, включително и в нашата, за различни прослойки. Наближава времето за новините в един, след това продължаваме разговора с Любомир Червенков. В нощта сте с мен Николай Атанасов, заедно с моите колеги Виктор Димитров, музикален редактор, Рада Томова и Орлин Проданов, звукорежисьори, Пламена Бачийска, редактор, и нощните ни гости от Австралия, Любомир и Владимир Червенкови. Имаме връзка по скайп с Цветомил Буров. Аз съм. Здравейте. Чуваме ли се? Чуваме се. Слушам. Има въпрос към господина, който така чух от него едни много яки такива брекзитови веяния. А сега искам обаче да го питам във връзка с това. Как той мисли, ако нямаше това обединение европейско, дали швейцарците економически ще да бъдат готови да предложат на своите хора 2500 до 2500 франка, безусловен доход, без всеки условия, раждаш, не раждаш, работиш, не работиш. Те го отмениха с референдум, но това е друг въпрос. Българското радио обаче не знам защо не каза информацията, че такава програма се въвежда и в Малка Финландия от 1 януари, а също така се готват това да го направят и в Норвегия, и в Холандия, без всякакъв референдум. Може би в България се страхуват, че като го убиват, това българите и циганите особено си стегнат куфарите в България, ще остане само Бойко да загаси осветлението, като посъден човек. Искам да послушам какво ще каже господина. Благодаря ви. Така, емоционално включване на Цветомил Буров в скайп. Малко ясно беше неговата позиция, какво направи в Швейцария. Последното, което направи Швейцария, че официално оттегли желанието си да се присъедини към Европейския съюз. И освен това, те отмениха и тези 2500, те също гласуваха против този безусловен базов доход.
Така че те не се хванаха на тази въдица. Те разбраха, че тези пари не могат да дойдат от въздуха, нали? Че те ще бъдат взети от някъде, другаде. И те си гласуваха на референдума против. Но аз не виждам каква връзка има това с астрологията и с книгата, която съм написал. Това няма нещо общо според мен. Да, да. Ние малко залегнахме в посока на политика в началото, което беше грешка. Но сега, далеч от тази история, за политика през целия ден се говори в много предавания. Имаме и телефонна връзка с слушател. Добър вечер. Добър вечер. В ефир сте, слушал ли? Да, да, понеже стана въпрос за различни религии, за астрология и така. Може ли да ми помоля нещо, господин Атанасов? Слушам ви. Ами, ако има възможност, скарайте от фонда моята молитва на Христо Ботев. И ако може, след като я чуем и докато я чуем, просто да замълчим, защото всичко е ясно. Може ли да изкарате? Да рецитирам сега. Моята молитва на Христо Ботев. Да, там е казано всичко толкова кратко и ясно. Да, ами, тя е дълбоко позната това творение на поета-революционер, така че всеки, който иска да си го припомни, може да раздисти страниците. Едва ли има българска къща, български дом без книгите на Ботев, Вазов, Каравелов. И още един слушател. Добър вечер. Добра вечер, господин Атанасов. Добра вечер на гостите. Абсолютно съм съгласен с госта ви, когато говори за идентичността, така да го кажа, указал съм за суверенитета, за това няма спор. Абсолютно съм съгласен. Искам да го попитам така, понеже сега първо казвам, нито го познавам, нито съм чел нещо от него, нали неговите такова. Стати, но тук малко като астрологията, когато говори малко надава на той като гледачките, тя с малко разбирате как. Така, да. Някои хора възприемат астрологията като наука, други като псевдонаука, това е ясно. Добре, благодаря ви и още един слушател. Здравейте. Здравейте. Слушам. В ефир ли съм? Да. Да, добър вечер на вас и на гостите ви. Просто искам да кажа, че астрологията, понеже я представяте като наука, в никакъв случай не е наука. Аз съм професор доктор по астрофизика и се занимавам с законите на физическата астрономия. Не се представихте? Казвам се Иван Александров. Така, значи това е, както казват от тях в Австралия, пълен булшит. Или на български казано шарлатания. Кое? Бабини деветини. Тази астрология е представена по този начин, по който представят вашите гости. Чакайте, още нещо не са представили. Не, знам за какво става въпрос, защото тук видях в сайта за какво става въпрос. За господата, той и сина му. Бабини деветини. Добре, а астрофизиката? Астрофизиката? Искам да ви кажа, Шукшин имаше един прекрасен филм, който се казваше Печки лавачки. Прекрасен израз. Печки лавачки. Пълни глупости. А астрофизиката как я определяте? Астрофизиката? Астрофизиката е наука. Тя се занимава с природните закони, които описват взаимодействие на планетите и така нататък. Но това няма никаква връзка с съдбите на хората, пък особено пък със съдбата на държавата. Този човек, който ви е на гости, 2013 година, предрече, че правителството на Бойко Борисов ще си изкара мандата. И правителството падна след 6 месеца. Такива са му предсказанията на вашия гост. Правителството падна, може би няколко месеца преди да си изкара мандата. Той си изкара почти пълно целия мандат. Да, пълно се изкара. Излязахме на улицата и го свалихме. Това стана, господин. Отделен е въпроса, кой излязва на улицата. Нещо, което вие не можахте да предречете. Напротив. Ми, между вас, учените, има ли пълно единство по въпроса как точно е устроена галактиката и Вселената?
Няма. Значи в момента, вие сте нещо подобно, на което е била инквизицията по време на средните векове. Инквизицията е казала, примерно, земята е основана на една твърд, защото това е написано в Библията, и слънцето се върти около нея. И това е било нещо като БАН, Българска академия на науките, да речем, за уния времена. И в наши времена вие си монополизирате, примерно, да речем, някакво познание, казвате, че е така, а ние всички трябва да ви вярваме. Защото 99.9% от хората нямат инженерно образование като мене, не са завършили две висши образования като мене и така нататък. Те не могат да кажат, примерно, дали е вярно или не е вярно. Те гледат, примерно, една снимка на някакъв атом и казват, това е атом, защото така са ни казали учените. Дали така действително изглежда атома? Ние не знаем. Хората казват, ма направили са фотография. Как може да се направи фотография на атом? При положение, че фотоните, нали, се знае, че частици са съразмерни с атома. Как може да се освети този атом, така че тези фотони да бъдат отразени обратно и да достигнат до фотоапарата, който да ги фотографира? Това е абсолютно невъзможно. Следователно, създава се един макет, сядат там едни учени и казват, ние мислиме, че така изглежда. Но това е какво те си представят, а какво е действителност, никой не е създал на това ниво да го каже. И ето сега правят някакви колайдери и така нататък, но няма единство между учените до ден днешен. И така и при астролозите. Ние виждаме, че има някаква взаимовръзка между планетите и това, което се случва на Земята, в човешките съдби. Тая наука, тя е на примерно 10 000 години и повече, много преди въпросния господин да се появи тук и да ни отвори очите и да каже, че не е истина, нали? Защото и шумерите се занимавали с нея, и в Месопотамия се занимавали с нея, и египтяните се занимавали с нея, и древните гърци се занимавали с нея, и римляни се занимавали с нея. Само сега в наши дни изведнъж се разбра, че не е наука. Нали? А те са си били астрономията, астрологията, си вървели ръка за ръка. Дори може да се каже нещо повече. Астрономията, такава, която я познавам в днешния вид, тя е обслужвала интересите на астрологията. Тоест, създавани са били ефемериди, тоест показващи точно движение на планети, защото на астролозите им е било нужно да знае това разположение, да се знае кога ще се сее, кога ще се жени, кога ще се ходи на война, кой цар колко ще издържи и така нататък, а не обратното. Така че това разделение на астрология и на астрономия в последните тук 50 години е чисто условно и аз лично не го приемам. Добре, съвсем неотдавна, буквално преди максимум седмица ми попадна една информация по повод астрологията, че всичко, което описва тя и всички нейни закони, нека ги наречем, са валидни единствено и само за Северното полукълбо. Не. Защото създадена е астрологията в древността, ако се върнем хиляди години назад, тя е създадена в Северното полукълбо на базата на този небосвод, който се вижда в Северното полукълбо. Няма значение. Картата може да се построи и с Южното полукълбо, и в Австралия се раждат хора. Но там се виждат съвсем други съзвездия, съвсем не, не се виждат съвсем други. Виждат се същите 12 съзвездия, като нас, само че, примерно да речем, в тези ширини, къде се намираме ние в момента, тези съзвездия се виждат на юг, а в Австралия те се виждат на север. Тоест, примерно, тук ви си купувате апартамент с южно изложение, защото ви е по-топло, нали така? А ние в Стария си купуваме апартамент със северно изложение, ако искаме да ни е по-топло, но са абсолютно същите съзвездия. В смисъл, тези, които са на еклиптиката, говориме, са същите съзвездия. А вече там си има неподвижни звезди, които си правят там други съзвездия. Вече, нали, да има си други съзвездия там, Северен, Южен кръст и така нататък. Но това не променя нито на една йота принципа, на който е базирана астрологията. Например, за тази книга какво исках да кажа? Следното нещо. Рождена карта на българския етнос. Да, рождена карта на българския етнос. Значи, ние сме си смукали от пръстите едни 400 страници в момента, така излиза, защото това е една лъженаука, нали, както те я представят. Обаче в реалност положението изобщо не стои така. Ето, примерно ти, Ники, ти си имаш някаква астрологична карта, нали така? Ти си роден на някаква дата, на някакво населено место, в определен час. Когато ние на теб ти изготвим астрологична карта, например, ето аз ти изготвим, да кажем, карта на тебе, аз пиша ни 100 страници, примерно, само за теб. Сега, тези 100 страници или са всичките верни, или са всичките неверни. Тоест, 80-90% те трябва или да са верни, или 80-90% трябва да са абсолютно неверни. Защото няма, не може да са 50 на 50. Разбираш, ако ти ми дадеш, примерно, друга дата на раждане,
която е невярна. Или ми дадеш друга година на раждане, друго място на раждане. Дори ако ми кажеш, че не си роден на това населено место, си роден в Калифорния, например, и аз изготвя тази карта. Тогава, като започна да пише описанията на твоите планети по домове, планети по знаци, планетарни аспекти и така нататък, се получи нещо, което изобщо не е вярно за теб. Тоест, твоята карта или ще е вярна, или няма да е вярна. Средно положение няма. Е, до сега аз съм написал тази книга, 400 страници, на същия принцип, описва обаче народопсихологията на българина през призмата на астрологичното познание. И понеже знам, че ще има такива господа като този и много други, които ще дойдат и ще кажат пълни глупости и така нататък. Кой знае сега, че България била основана 680-та година, откъде го измислиха това нещо, защо пък 24 април, защо пък точно 23:56 минути. Сега да не им го обясняваме на всички тия хора тези неща, ето е книгата. Никой не трябва да знае нищо повече от астрология, освен да чете на български език. Това е, което е необходимо да се знае. Прочитаме и виждаме. Това ли е народопсихологията на българина? Ако датата не е вярна, тогава това ще е действително един 90% булшит, както се изрази господин. Ако обаче картата е вярна и 90% от написаното в книгата е вярно, то тогава това е картата на България. И това ще е доказателството. Добре, аз предлагам да, преди да ни разкажеш в резюме, разбира се, защото няма как да разкажеш 400 страници, но все пак квинтесенцията искам да достигне до нощните ни слушатели. Освен, че се оказва, че е млад колега, Владимир е и музикант. Т.е. поне на мен той ми е двоен колега, защото аз също съм музикант. Тук в студиото имаме пиано, както знаят много добре слушателите ни. И предлагам, Владо, да ни свириш нещо. След това продължаваме разговор за астрология. Кажи го с песен. Да? Джоплин и ми припомня един много хубав филм Ожилването. А, да, да, да. Класически филм, да. Много хубав филм беше. И там звучаха точно такива рактайми на Скот Джоплин. Каква е народопсихологията според астрологията и според Любомир Червенков? Българската народопсихология. В картата откриваме някои много хубави аспекти. И обаче откривам и някои, които се нуждаят от сериозна преработка. Например, най-хубаво така, което изпъква на преден план, това е съвпада на Слънцето с Уран, което показва, че българите има един изключително изобретателен ум. Сред българите са родени толкова много изобретатели и рационализатори. Те са всичките изброени в книгите, се оказаха около 100
Аз също не знаех, като започнах да правя изследване, открих колко много са. Българското кисело мляко, там от кокичи се прави нивелина и така нататък. Те са много, те са около сотина. Значи просто светът щеше да изглежда като едно съвсем различно място за живота, ако не бяха българите изобретатели, които и в момента продължават, тъй като уран управлява и интернет, технологиите и компютърното програмиране. Те първа тези заложби ще се проявяват. Вие знаете ли, например, че една голяма част от това, което Google преводач превежда, е базирано на български технологии, българи, които работят за Google. Сега в момента се говори за нови технологии, които, примерно, ето аз говоря тук на български, а примерно моята реч излиза на китайски в Китай, те ме слушат на китайски, те ми отговарят на китайски, аз ги чувам тук на български. Това се прави в момента и в близките години също ще стане готова тази технология, пак от българи. Електронен симултанен превод. Да, точно така. Тоест, тук има ние огромни заложби. Обаче в същото време, на преден план, близо до асцедента излизат две планети. Едната е Нептун, в съвпад с асцедента, и другата е Юпитър, също в първи дом, в Козирог. И тук сега се получава следното нещо. Нептун, съвпад с асцедента, дава така една замъгленост малко на възприятията. Смисъл, ние българите се възприемаме по Нептунов начин, т.е. в една от двете крайности. Като чуете някой българин да се описва, нали, какви сме ние, те винаги спадат или в едната крайност, или в другата крайност. Например, първите казват, откъде сме минали, сме построили цивилизации, всичко от бял камък, ние сме най-древните, най-мъкъщи, най-великите. Нали? Това е едната версия. Другите казват, не сме народа мърша, никога няма да се оправим от нас, народ не става и така нататък. Нали? Тоест нищо няма по средата, няма обективното познание, което ни е необходимо. Така че ако един човек е роден с Нептун на асцедента, той не може сам себе си обективно да се познае. На него му е нужен някакъв инструмент. Именно тук астрологията идва много на помощ. Защото ако опишем всичките тези аспекти, плюс там имаме естествено нали, много други неща, Венера, Марс и прочите, всичките описани в книгата, тогава човекът ще, или народът в дадения случай ще се опре на това, което е позитивно заложено в него и ще започне да се преборва с недостатъците си. И този Юпитър в първи дом също, той се проявява в това, че ние имаме така малко, не малко, а доста разширено его, нали. Примерно да речеме, виждате как влизат трамвая, как излизат, нали, те вземат цялото пространство, те си говорят на висок глас и така нататък. Байгани в купето, например, нали, това всичкото за проявление на този Юпитър. Един човек, който е роден с Юпитър в първи дом, обикновено така има доста приповдигнато его. Тоест, той не може да влезе в една стая и да остане незабелязан. Него веднага ще го забележи, за добро или за зло, нали, влизайки в стаята. Той влиза шумно, с фанфари, с барабанен звън и така нататък. Докато други хора, например, които имат риби на асцедента, Сатурн на асцедента и така нататък, те се застават, сливат се в един ъгъл и никой не може да ги чуе, никой не може да ги види. Не, че те не съобразяват, не, че те не мислят, но те просто няма такова его, тяхното его много по-свито. Те просто издебват удобния момент да кажат една дума, но правилно. Тоест, ето тези всичките неща са описани в книгата, които, и пак казвам, когато, как учи един човек? Той учи по метода на грешките. Тоест, когато започне да му се случват неприятни събития един път, втори път, трети път, тогава той започва да си задава въпроса, защо ми се случват тези неща. Така и в дадения случай. Мислите ли, че в България няма проблеми в момента? Нали? Има огромно количество проблеми, натрупани през годините. И те са натрупани не вследствие на това, че някой ни е виновен, то те са натрупани вследствие на това, че има такава народопсихология. До голяма част ние самите сме си виновни за тази ситуация, в която сме в момента. И това е моята цел, да покажа обективно, чрез астрологичното познание, нали, белки, примерно да речем 100 човека, 200 човека, 1000, нали, започнат да се променят. А те вече, тези 1000 ще започнат да променят други 1000, те други 1000 и така. Това е идеята. Да започнем лека по лека да се опознаваме обективно, чрез астрологичното познание. Ето, например, да речем един човек, дори в най-тесен семейен кръг, примерно жена и мъж, много се обичат, нали? Много, много добре живеят. Но може ли жената да опише мъжа обективно? Или мъжът да опише жена си обективно? Рядко се случва. Защо да не може? Рядко се случва. Ами защото, например, не винаги, защото все пак единият човек, колкото и да обича другия, той не е другия човек. Той е все пак отделен индивид. И примерно, колкото и да е, като живеят заедно, все пак има някаква корист. Тя може да е съзнателна или подсъзнателна, но тя е там. Примерно, да речеме,
мъжът е много щедър, да кажем. Раздава, пръска пари. Дава много за жена си. Тя ще му каже ли, ти си много щедър, даваш ми много пари? Може да има такива жени някои, нали? Но голяма част от жените ще му каже, не, ти не си достатъчно щедър, трябва още да даваш. Нали разбираш? А, примерно, отидеш при съседи и те ще те опишат ли обективно? Примерно, ние ако отидем сега, византийците да ни опишат обективно, турците да ни опишат обективно, югославяните да ни опишат обективно. Възможно ли? Сърбите, няма ли сърбите? Вече, да. Да. Няма да ни опишат обективно, защото и съседа има интерес да живее с някакви добри отношения с вас. И така, че получава се, че единственият метод, по който ние можем да получим обективно познание, това е астрологията. Да, според теб, каква е съдбата на народ с такава народопсихология, за която става ясно в книгата? Аз мисля, че ние имаме бъдеще голямо пред нас, защото ние сме го доказали. Ние сме един народ, който е изключително устойчив. Това се вижда от асцендента Козирог, вижда се от Луната в Козирог, вижда се от Нептун в Козирог, вижда се от Юпитер в Козирог. Нали? Ние сме удържали до сега 1338 години тази територия и все още някак си я държим до някъде. Нали? Но тази устойчивост от една страна е хубаво нещо, но от друга страна, когато ние се снишаваме, нали, за да оцелеем, не трябва да се стига до положение на пълзене на охлюв и робско такова вече съвсем принизено състояние. Това е проблема. Тоест тук трябва да се сложи мерилото и да се каже докъде може да се слиза, къде вече не може да се слиза, защото вече започва физическо прочистване на територията постепенно, макар че хората не го усещат. Така че, според мен, има бъдеще. България, то е заложено по прогресите на Юпитер и Сатурн. Аз съм писал в предишната книга. Ще има сега едно повторение назад към това, което е било, защото и Юпитер и Сатурн да почва да повтарят старите си позиции. Тоест, през следващите 100 години ще има едно повторение на предишните 100 години в обратен ред, в обратен ход. Така, няма да се повторят едно към едно нещата. Нали? Те никога не се повтарят абсолютно в еднаква форма, но се повтарят по съдържание. Тоест, процесите са, както, примерно, имало византийско робство, после турско робство, то не е едно и също, нали? Но се повтаря по съдържание, макар че формата е различна. Така и тук ще настъпи. Аз мисля, че е за добро. В всички положения ще е за добро, защото посоката ще се смени. И тя ще се смени в посока на изконните православни български ценности, докато след около 100 години не се стигне до второ българско възраждане. Това е истинската мисия на България. Те няма да се... Много дълго трябва да чакаме. Не, ние не трябва да чакаме, защото ако ние чакаме, тогава ще е много дълго, действително. Ние трябва още от сега да се подготвяме, защото, пак казвам, с тази народопсихология, ако тя не започне да се променя, тогава и последствията ще са съответно много по-лоши. Но ако още от сега започнем да се подготвяме за това, а то вече се усеща, че не започва да настъпва една промяна, то тогава и съответно крайните резултати ще са много по-положителни. Да, Камен Събев повдига един въпрос в Скайп, който също е традиционен, когато хора се срещат с астролози. Доколко истинска астрологията, изхождайки от факта, че когато се създава позициите на небесните тела, префразирам това, което е написал той, защото малко по-нестандартно го е поднесъл, тогава положението на небесните тела, които може да се видят от Земята, е било различно от днес. Значи той говори за разлика между тропически зодиак и сидерален зодиак, което фактически не оказа абсолютно никакво значение за изчисленията, които правим ние днес. Да не се впускам сега в подробности, защото тук се изисква малко астрологическа подготовка, но можем да кажем на нашия слушател, че съвременните компютри са достатъчно добре екипирани с астрологически програми, които правят изчисленията с абсолютна прецизност и точност. Така че можем да се доверим на хората, които са ги изготвили. Те не са само астролози, те една голяма част от тях са и астрономи и астролози. Тоест тук има пак преплитане между двете науки, както си е било и в древността. Едното измерва фактически
разположението на планетите спрямо неподвижните звезди, а другото просто отчита изгряването на Слънцето на източния хоризонт на пролетно равноденствие. Това е. Така че е просто различна методика. Ако, примерно, вие отидете при един лекар, понеже, нали, казвате, че медицината е наука, а астрологията не е наука, нали, не била наука. Отивате при един лекар и му казвате: избери си, какво искаш да ползваш, ехограф или рентген. Това са едно двата зодиака. И той ще ви каже: ами аз, на мен ми трябват и двете. Защото, примерно, като дойде на бременна жена при мен, аз ще изпратя на ехограф, няма да изпратя на рентген. А ако дойде някой с счупен крак, примерно, ще го изпратя на рентген, няма да го пращам на ехограф. Така и тук. Ако искаме, примерно, да кажем за ежедневието, за ежедневния живот, за практическите ни земни дела да отчитаме, ще използваме тропически зодиак. За какво ни е сидералния? Той си върши прекрасна работа. А ако искаме, примерно, да кажем да се върнем назад и да видим каква е била мисията на човечеството през хилядолетията, нали, ще отидем на сидерически зодиак. То, между прочим, до ден днешен индийските астролози си използват сидерическия зодиак. Има едно изместване с около 25 градуса в, нали, в, между двата зодиака, но те двата си работят. И двата си работят, просто зависи от гледната точка. Това е един инструмент, пак подчертаваме. Това е просто един инструмент, който ние използваме, за да можем да дадем интерпретация. Както лекар използва една рентгенова снимка като инструмент, за да даде интерпретация на това, кое, какво се е случило в човешкия организъм. Това е. Разбрах. Добре, нека малко пак възгледа да ни посвири и след това ще преминем на по-земни дела, на по-земна вълна. Искам да разкажете, защото малко са българите, които живеят в Австралия, още по-малко са тези, които ходят в Австралия. Така че и аз съм любопитен, предполагам и слушателите, да разкажете как се живее днес в Австралия. Владо, ти си. Един въпрос от Николай Проданов. Той се интересува какво мисли астрологията и в случая астролога за съдбата на коренното население на Австралия, на Северна Америка, на Южна Америка, изобщо страни, където в един момент по време на големите географски открития европейците колонизират, завладяват, овладяват различни територии, дори и цял континент като Австралия. Знаем за историята на Австралия. И той пита това справедливо ли или кармично ли е, защо така се получава. Или просто не е трябвало да става пък така. Тук трябва да кажем, че все пак историята на австралийските аборигени се отличава доста от тази на северноамериканските индианци, защото
В Америка те са били почти поголовно избити, докато в Австралия само един щат, само Тасмания са били избити, докато на цялата останала територия те и до ден днешен си ги има и те не са малко. Имат си, те не живеят в резервати, те си живеят в градовете на голяма част. Верно, има резервати в северната част на страната, но т.е. искам да кажа, че има разлика, между не трябва да се поставят един под един знаменател, всички не са били и всичките аборигени избити в Австралия. Това е едно. Второто, което е през последните, да кажем, сега виждате, че в момента, как да го започна оттам, има една голяма смяна на епохите. В момента навлизаме в епохата на Водолея, ако сте чували, сте запознати с тази тема. Отдавна се говори за това. Да, аз съм писал по този въпрос в моя блог и така нататък. Сега, този преход от една епоха в друга, той не става за един ден, защото всяка една епоха такава продължава 2160 години. И когато ги наложите една върху друга, не може днеска да заспим в едната епоха, утре се събудим в другата. Тоест там се взема 3 градуса отклонение от точката на преместването от едната епоха в другата. Петър Дънов е казал, че това преместване става 1914 година на 21 март, т.е. той ни е дал датата. Но ние трябва да вземем 72 години за 1 градус, 3 пъти по 72 години назад и 3 пъти по 72 години напред, за да можем да определим точно кога започва бавно, постепенно прехода към едната епоха и къде точно свършва другата. Физически получава се, че при този преход от, нали, към Водолей, който ние в момента вървим от Риби към Водолей, западният човек, с западния менталитет, белият човек, така да го кажем, той досега е играл движещата, главната роля. Защото главната цел на тази нова епоха на Водолея е да накара човека да бъде независим от средата, в която се намира. Тоест, ако до сега, примерно, един бушмен прекрасно се е оправил в тази специфична територия, където е живял, ловил там някакви животни, кенгурута и прочие, с това се е хранил. Но ако, примерно, го вземе оттам и го закарваме на друго место, примерно в Европа, да там в никакъв случай не може да се оправи. Както и един американски индианец, той много добре се оправил на тези земи, но ако го вземе оттам и го закараме в Австралия, той в никакъв случай не може да се оправи. Сега в новата епоха е предвидено човекът на базата на своите познания и на базата на технологиите, които ще бъдат изградени, защото Водолей е свързан с технологии, човекът да може да бъде абсолютно независим във всяка една точка на планета. И ви виждате, всичко върви към това. Нали? Интернет ни свързва, ние летиме, предвижваме се и така нататък. Имаме двойни гражданства и изобщо всичко върви в тази посок. Но белият човек, белият колонизатор е бил движещата сила през последните 300 години. Защото нито една друга нация не е могла да извърши тази задача. И да, но белият човек тогава унищожава и древни цивилизации, имам предвид. Така се получава, че тези цивилизации не могат... Южна и в Северна Америка. За съжаление, тези цивилизации не могат да оживеят в новите условия. Това е проблемът. Дори до те днешен виждаме при все всичките помощи, които получават множество от тези хора, при все цялата помощ от държавата и така нататък, те не се оправят с технологии, те не могат да намерят работа. Една голяма част от тях не се интересуват от това нещо. А в новата епоха на Водолей такива хора просто не могат да се впишат. И аз не оправдавам убийствата и геноцида на това. Аз просто ви го обяснявам така от хеликоптерна гледна точка, т.е. ако погледнат от много високо нещата, какво се е случило през последните 300 години, какво ще се случи през следващите там оставащи 150 или там колко години до края на смяната на епохите, това ще се случва. Тези хора, които владеят технологиите, тези хора, които използват астрологичното познание, тези хора, които проявяват разбиране и знания, те ще оцеляват. А тези народи, които не могат да се впишат, които само знаят как да пеят, да ядат и да свирят от сутрин до вечер, те няма да оцелеят тези народи. Под една или по друга форма. Добре. Сега, по темата, как се живее днес в Австралия, по-скоро любопитно ми е защо Владимир, цялото му съзнателно пребиваване на тази планета до момента, от невръстна възраст, 4 годишен, до днес вече, що завършил специалист-журналист, се изкушава да живее в България. Да, много ми харесва България. Тук има толкова много култура, в Австралия почти няма толкова много, защото е по-млада държава и също пърт е
като обеща ми обясни по-тих такъв град. А тук в България има толкова много история, където да отиваш, като да заробиш, има нещо останало от някаква цивилизация или от някакво село и така нататък. Много ми е интересно. Тоест привличате древната история на тези наши земи. Да. На голяма степен. Да, той отиваш, например, в централната метростанция Сердика, нали? Има там руини, или как да го обясня, от първи, как се казва? Първи век. Първи век. Да. Артефакт. В Австралия, ако отиваш, няма нищо по-старо от 200 години, например, 300 години. Да, и може би аборигените имат своите паметници там. Да, но не е било като... Не, нямат не, паметници. Нямат, те, те... Не са строили те такива неща. Нямат такива. Те... Не, не, имам предвид белези от древността, които знам там за тяхната червена рисунки. Да, основно, да, да. Но не като цивилизация или нещо такова. Те са по-скоро живеят така в буша. Добре, как се чувстваш? Защото живота в Австралия и живота в България определено са много различни. Да. Малко беше трудно в началото, но се свиква. И не знам, тук ми харесва повече. Какво не ти харесва в България? Какво не ми харесва? Че хората са прекалено негативни, нали? Те оплакват за едно, две, трето и друго, обаче нищо не действа по въпроса. Това много ме нервира. Много мраза по принцип хора, които казват, нали, о, имам такъв проблем, това ме мраза, да. Обаче седят, говорят и нищо не правят. Що така? Не мога да го разбера. Добре, в Австралия по друг начин ли реагира? Това е обяснено чрез картата на България. Ето, погледнете този Марс там, как е негативно аспектиран към Луната. Нали, Марс е физическата... Не, да го гледам, като не разбирам. Не, ето обяснявам го. Марс е физическата енергия, физическата активност на човека, Луната е народа. И имаме негативен аспект, опозиция. Това означава, българите пак отиват в едната от двете крайности. Или седят, търпат, нищо не правят, продължение на векове. Или после, като дойдат вече руските войски, тук стават, започват да колят и да бесят поголовно. И това го имам. Нали? Така че или едната крайност, или другата. И по време на преврати, и след преврати по същия начин, народни съдилища и така нататък. Или търпат, или почва след това карат по затвори, колят и без. Това е винаги така. Няма навременност на действията и няма умереност на действията с тази опозиция. И той много правилно го каза. Аз просто го обяснявам с астрологични термини същото това нещо. Ето това е една от задачите, която имаме да развиеме. Навременност и умереност на действията. Какво от Австралия можем да вземем като опит в името на това да живеем по-добре? Коя е най-хубавата черта на австралийците? Може би оптимизмът. Да, аз чак също така да. Оптимизмът. Оптимизмът, но стига да не е безграничен оптимизъм, защото те залитат в тази област. Да, те е, отиват в някакъв безграничен оптимизъм, който граничи с нехайство. Но ако, примерно да речем, премесим техния оптимизъм, вярата, всичко ще се нареди добре, активността, предприемчивостта, ето тези неща. Защото виждате ли, ако примерно да речем един българин го закараме в Австралия, той продължава същата тази народна психология, примерно да си седи пред блока всеки ден, да си хапва, да си пие, нищо да не прави по въпроса, значи той там няма да има пари. Българин, когато е зад граница, се променя тотално като поведение. Не зависи, пак има много бързо се настройва към вълната, към местната вълна. Има две категории българи. Едните са трудолюбиви, едните са българи, другите са българи. Едните са трудолюбиви, другите не чак толкова. Не, така да за граница нямат шанс хората, които не искат и не могат да работят. Има социални помощи, има начини. За който не иска да работи, има начин. Има и такива. Познаваме едни в Австралия такива. Да? Българи? Да. И какво направят? Нищо? Да, лежат на гърба на държавата. Може да се направи. Да. Той са попитали Шопа, кажи какво мога да правиш? И той казал, мога да копам. А какво друго можеш да правиш? Мога да не копам. Ето и това мога да правя, и това мога да правя. Естествено, при достатъчно добра мотивация, българин зад граница се реализира. Нали? Ма той и тук може да се реализира. И тук има много възможности за реализация. България не е същата, каквато беше, нали, говорим за
преди 15 години и така нататък. Има възможност в някои от големите градове, ако е в провинцията, дълбоката аз провинция. Аз специално да за София говоря, защото да, сега в провинцията София, може... София, Бургас, Варна, Пловдив, Русе... Големите градове да, големите има много възможности. Но когато човек само седи и по цял ден се оплаква и казва това не мога, това не мога, аз не съм способен, не, няма да ме вземат на работа. Ето разговарях с един приятел от ученическите си години. Наскоро се срещнах. Ние сме на една възраст с него. И там пред него се случи една трагедия. Бяха байка му и баща му. Те починаха, вече бяха възрастни. И само викам, сега какво ще правиш? Какво ще правиш сам? Трябва да си намериш някаква работа, нали? И той вика, ами, вика, за повече 300 лева няма да ме вземат на работа. Викам, как така в София за 300 лева? Ами няма. Викам, ти си завършил електроника като мене. Ти си завършил университет. Вземи, дигни се, опитай. Опитал ли си? Пробвал ли си? Не, не съм пробвал. Разбираш ли, ако човек седи по цял ден и не пробва и казва няма да ме вземат, значи няма да го вземат. Но за да се постигне нещо, човек трябва да има амбиция, желание да ходи, да пробва, докато не се получи. Ето това е хубавото, което може да вземат австралийците. Така, поздрави от Цветан Цветков. Много е точен, но част от аудиторията не е подготвена за този разговор. Сърдечни поздрави от мен. И Илчо... момент, Илчо Николов. Поздравявам събратята емигранти, желая им много здраве и успехи в техните начинания и никой да не забравя България. Илчо също слушател и приятел от Америка, от Съединените щати. Ти, Любо, нямаш намерение да се връщаш в България, за разлика от сина ти, който иска да опита тук да се върне към корените си. Еми, ако ме направи дядо, може да се върнам. Нека да видим първо той да си свърши неговата задача. Защото сега, след 18 години живот там, аз вече имам, нали, изграден дом, кръг, неща. И аз съм на 50 години, вече сега ще стана октомври месец и за мен е малко по-трудни. Освен това съм правил вече 4 такива прехода през живота си. И те са много изморителни, нали? Защото 5 години в Русия, в СССР, нали, съм учил, след това и 5 години в Малта, после Австралия, после... И така че те са изморителни тези преходи. Аз ако ще се връщам, значи ще се върна за постоянно, но трябва да има някаква основателна причина. Така лесно няма да се дигна. В смисъл, аз се дигам на всеки 2-3 години, както виждаш, не съм си прекъснал връзката с България. 3 книги съм издал на български език и сигурно за сега това ще е последната на български, следващата сигурно ще е на английски, защото трябва да обърна малко внимание на английската аудитория. Но... Какво е отношението към астрологията в Австралия? Фактът, че само с това се занимаваш там, загърбвайки инженерното си образование, подсказва, че има интерес към астрологията. Мисля, като успявам да се издържам толкова години само с астрология, значи има интерес, действително. Обаче отношението на австралийците към астрологията е по-различно от това на българите към астрологията. Например, австралийците казват, ние по принцип не вярваме в астрологията, но вярваме на вас лично, на Любомир Червенков ние вярваме. Докато българина казва, ние на конкретния астролог не вярваме, но астрологията по принцип е вярна. Така има, нали, разлика в възприятието. И хубаво би било, нали, българите да намерят и астролога, който да им пасва, нали, и самата астрология като наука също да им пасва. Да, тази книга със сигурност ще се буди интереса у мнозина. Къде биха могли да открият? Ами тази книга за сега се продава единствено само чрез моята страница в интернет. Няма да се пуска по книжарниците. Само виртуално? Да, само в интернет. Достатъчно е в Google да се напише Любомир Червенков книга и там ще излезат всички координати. Мисълта ми, тя може да се изпраща по почтата и вече има поръчки и от САЩ са изпращани книги, и от Германия. От Австралия още не се е поръчвали, нали? Но от България много души. Обикновено книгата пристига за най-много 5 работни дни и се изпраща до всяка точка на земното кълбо. Така че единствено само чрез мене преимуществото е, че аз знам персонално кои са моите читатели. Защото виждате ли, във Фейсбук аз имам към 1500 последователи или колко са там, не знам. Обаче като се стигне да се извадат някакви пари, да се купи една книга, изведнъж се стопява броят им до някакъв минимален екзистенц минимум. И по това се разбира, кои са истинските ти приятели, по тези, които действат, а не по тези, които говорят. Ето пак стигаме до делата и до думите. Българин е много добър в говоренето, ама като се стигне до действията, там е по-слаб.
трябва да, се, да си подкрепи, ако вярва в астрологията, ако нали, му е интересна съдбата на България, трябва да си подкрепи говоренето и с практически действия. Така, добре. Много ти благодаря за това гостуване. Стискам палци на младия колега Владимир, не успее да, да се реализира тук в страната ни. Мерси. И до нови срещи. До нови срещи. Много всичко. Най-добро. Е